Това е Максимилиан Цитокидис. Казва се Максимилиан Тасос Цитокидис. Какво ще кажеш Максимилиан Тасос Цитокидис? Нищо. Това е маленька Цитокидис. Какво ще кажеш, мама? Цитокидис, а Цитокиди. Цитокидис. Обичам ви. Добре. Тате, а ти си... Обичам ви. О, браво, бе! Той каза най-хубавата дума, бе. Обичам ви. Агре. Другите. И човек, какво ще кажеш за ЦСКА и Ливърпул? Те силни ли са? Много са силни, много ги обичам. А ти какво ще кажеш, а? Са най-силният отбор. Колко мразите, кой е най-слабият отбор пък? Левски и Манчестър Юнайтед. И чо, кой е най-слабият отбор, а? Това въпрос. Говедата и Манчестър Юнайтед. Браво. И това беше видеоклипът на шампионите. Чао. Левски са гледа.